този бряг излъчва необяснима магия. Дали заради особеното място, отредено му от природата, дали заради легендите, които бродят тук от векове. Морето е неговата връзка с вечността. И макар че заливът се е променил, посрещал е приятели и чужденци, на всеки е била подарена частичка от приказката, наречена Вълчик. През портите на едновремешното караулно, което напомня на наблюдателна кула, е главният вход към двореца в Вълчик. Архитектурно-парковият комплекс двореца със 100-годишна история днес е признат за групова недвижима културна ценност с национално значение. Няма как да не споменем, че началото му е белязано от трагични за България дни. През 1913 година, след Междусъюзническата война, България е принудена да отстъпи на Румъния територията на Южна Добруджа. Румънското господство в Южна Добруджа, в това число и в Вълчик, продължава от 1919 до 1940 година, когато с Краевската спогодба тези земи се връщат на България. Така преди повече от 100 години, Вълчик се оказва най-южната точка на новите румънски владения. Градчето е истинско откритие за един художник и пътешественик – Александро Сатмари, и той го препоръчва на художествената бухема в Букурещ. Една от първите сгради в прочутия бълчишки квартал на вилите е тази на артистичната фамилия Чичилия и Фредерик Шторк. Красотата, културата и аристократизмът са меката сила, с която Румъния утвърждава политическата си власт над новите земи. Новите заселници наричат мястото Коаста де Раджинт – Сребърният бряг. През погледа на художника Сатмари за първи път го открива и румънската кралица Мария. Харесва и белокаменният град, вечно променящия се изглед към морето и топлия пясък. Намирайки се тук, нейните спомени изплуват от щастливото й детство. Едва 10 годишна, тя заедно с баща си заминава за Малта. Баща й е бил губернатор на Малтийския орден и на Малтийската земя, пратен от кралската фамилия. И най-хубавите й детски години минават край морето и Малтийският залив. Виждайки това прекрасно място, тя изведнъж прави една съпоставка. Казва: имах чувството, че се намирам пред Малтийския залив и пред моето детство. Решава и прави лятна резиденция. Мария Александра Виктория, принцеса Единбургска, е родена през 1875 година в графство Кент, като дъщеря на втория син на кралица Виктория Алфред и на великата руска княгиня Мария Романова, дъщеря на руския император Александър II. Тя е потомка на двете най-влиятелни аристократични фамилии в тогавашна Европа. През 1893 година се омъжва за румънския престолонаследник Фердинанд и по този начин властно влиза в историята на страната. Тя влияе на политиката, участва в дипломатическите усилия на Румъния, чрез които много територии, населени с румънци, стават част от кралството. Коронована е като кралица през 1922 година, а Вълчик е орисан да плени сърцето й. Харесва мястото и решава, че ще възложи на министъра на държавната си администрация да закупи парцели, които се продават от местните жители. За съжаление, годините са били много лоши. Много мелници, много земи са се продавали на безценица и са за жълти стотинки. И тя парцелче по парцелче е купувала от местните земевладелци земята на това място. Така е направила 360 декара земи, в които е решила да направи лятна резиденция. Казват, че първите скици на бъдещия дворец направил художникът Сатмари, а и самата кралица дала воля на въображението си. Плановете са на румънския архитект от турски произход Емил Гюнеш.
В строителството участват италианските инженери Америго Фурлани и Августино Фабро под ръководството на личния секретар на кралица Мария. Тя искала да направи нещо различно и необичайно. Балчик бе моето връщане към първата ми любов – морето. Имах чувството, че това място или винаги ме е чакало, или че аз винаги съм го чакала. Не изглеждаше, сякаш идвам тук за първи път. Поканени са и двама много добри ландшафтни архитекти, т.е. градинари по това време са се наричали. Единият е Жул Жани, който прави паркоустрояването и 10-те градини в двореца. След него следващия е архитекта Гутман. Благодарение на тези италиански архитекти и швейцарски озеленители, архитектурно-парковия комплекс придобива този мистичен, красив и уникален вид. Парк заедно с граден фонд. Една композиция, която наподобава компилацията от старобългарски, италиански, венециански и арабски стилове. През 1924 година започва градежа на първата и уникална сграда, личната лятна резиденция на кралица Мария по Единбург, наричана Тихото гнездо. Защо тихо? Защото това място е сакрално за нея. В него тя медитира, в него тя остава сама, в него тя мисли и претворява своите духовни ценности. Тихото гнездо е завършено през 1925 година. Тя е с една декоративно минаре, което никога не е било действащо религиозно минаре. На купола на това минаре има една лира. Лирата е с опънати струни и при силните ветрове, които Черно море и мястото на този залив предразполагат, лирата се е движила в кръгообразен вид и издавала странни митични звуци. Едно много подробно описание на резиденцията дава Неделчо Неделчев, който като пазач е имал възможност да се докосне до всички кътчета на прочутия дворец. Пристъпваме в Тихото гнездо и ние. Спалнята на кралица Мария Единбург е от началото на 20-те години на миналия век. В това сакрално място и в този градеж тя е вплела както мечтите си, така и спокойствието, което е искала да прекара остатъка от живота си. Тук са последните години на нейното съществуване, малко преди да почине през 1938 година, когато е била едва 63 годишна. Всичко далеч от короната, далеч от канона, тя е решила, че може да вгражда и да носи оригинални архитектурни елементи, както и оригинални артефакти от цял свят, които е полагала в личната си лятна резиденция Тихото гнездо. В тази сграда ние можем да видим десетки оригинални вещи, които са както от 9, 10, 13, 14, така и 20, началото на 20 век. Зад мен се намира оригиналното огледало на кралица Мария Единбург, жена, която е била както държавник, така и много красива личност. Оригиналното огледало е тип сецесион, както знаете от времето на сецесиона, началото на 20 век. До спалнята и дневната се намира будуарът на кралицата. Тук тя е държала книгите си, тук тя е писала писмата си, тук тя е посрещала и Марта Рут, една основателка на бахайското учение, която е идвала в двореца, така за да говори за философията на бахайството на кралица Мария. Тук се намира и оригиналния
умивалник на кралицата, който е от жълто розов мрамор. Ако погледнете под него, има невероятен капител, а капителя е с уникални мраморни фрески. И също така огледалото, което е също тип сецесион с религиозни символи и библейска орнаментика. В будуара можете да видите и оригинална малка библиотечка, която така е била към писалището на кралицата, и едно дарение, което двореца получи през 2006 година от румънския изследовател на кралското семейство Габриел Живанеско. Тази движима културна ценност, радиоапарат, е от 1920 година и е принадлежал на неговия прадяд, който е бил част от свитата на кралицата. В тази стая също всички вещи са оригинални. Оригинални са и, както виждате, тук се намира шкафа, който се е намирал в работния кабинет на кралицата. Шкафа е много фина изработка от карпатски чан с облицовка от фурнир по вратите. Колоните му са от масивно орехово дърво, което примерно се вплита в себе си стиловете на класицизъм, готика и изтънчения ориенталски, който така много-много секретно е представен в кръглите обли дървесни топки. Пред мен пък е личният молитвеник на кралица Мария Единбург, който пък се е намирал в параклиса Успение Богородично в най-източната част на комплекса. Този молитвеник е било мястото за усамотение на кралицата. И тук може би е мястото да кажа, че кралицата, която е родена през 1875 година, е закърмена с англиканската вяра. По-късно, когато се жени едва 19 годишна за крал Фердинанд Румънски, Хохенцолер, е приела православието. До края на дните си тя е била положена в православната вяра. Зад мен е най-ценното произведение на изкуствата, което се намира в Твореца Балчик. И това е иконата от манастирът в Дитовчело, Италия. В този си вид тя представлява мозаична иконопис в манастира Дитовчело. Тази икона е била реликва за кралицата. Тя е била талисманът на кралицата. Тя е ходила навсякъде, във всичките й вояжи, както в Щатите, когато е молила за помощ по време на Първата световна война, така и след разпределението на новите земи и новия световен ред след Френската конференция. Намираме се в стаите на придворните дами на кралица Мария Единбург. Тук стаите на самите придворни дами са били много по-пищо обзаведени. За съжаление, в момента не можем да ви покажем обзавеждането, защото след 1940 година, на 8 септември, армада от кораби на румънското монархическо семейство пристига и прибира всички ценни вещи, които са били в Тихото гнездо, т.е. в личната лятна резиденция на кралицата. Но в момента все пак има оригинални останали вещи, които са от нейно време. И това са уникалните икони. Иконите са донесени с Летинто шествие в признателност на кралицата, че е построила параклиса Успение Богородично. Иконите са от 1721 година и са донесени заедно с разпятието и златния трон, който в момента е в параклиса, са донесени от монаси, които са служили на остров Крит. Ето защо ние сега притежаваме това голямо богатство.
Иконите, които виждате в тази зала, пък са от Националния исторически музей в София и те показват на туристите иконописната школа, както на Българската национална иконописна школа, така и руски и гръцки иконописи и иконостаси, които са изобразявани по тия места. Как кралица Мария Единбург е искала да промени това райско кътче? Тя казва: това не беше просто адаптация на нещо вече съществуващо. Аз моделирах с камъни, земя, вода, дървета и цветя едно хармонично цяло. Близо до входа е сребърният кладенец, съществувал още преди да се изгради двореца. Кралицата го преоформя в библейски стил. На единствената изидена стена се намира фино изработена майолика, порцеланова отливка на Спасителя в пелени, пред когото е коленичила Божията майка. Минаваме през кованата врата от южната страна на кладенеца и влизаме в голямо цветно пространство, което изненадва посетителите във всеки сезон с различна жива картина. Намираме се в Божествената градина, най-голямата част от парковия комплекс, създаден от кралица Мария Единбургска. Името на градината е препратка към нейната почит към природата и към нейната толерантност към всички религии, а местните всъщност са наричали градината – градината на Алаха. Освен прекрасният изглед, който има със своите цветя и с великолепните кипариси, които се намират тук, зад мен се намира триструйната чешма. Тя символизира Бог, Син и Светия Дух и отново е препратка към вижданията на кралицата за религиозната толерантност или религиозното уважение. Над тези три чучура, които в момента звучат зад нас, имало изображение на Божията майка, която е държала в ръцете си кораб и надписът е гласял: Божия майко, кралица на моретата, моли се за хората. Стръмният терен на това място изисква да се направят тераси на различни нива, оформени с пълзящи растения, сред които се спуска изкуствен водопад. Съвсем наблизо е градината, наречена Английски двор, като спомен от родния дом на кралица Мария. Кръстовидното водно огледало с типичната форма на византийски кръст цъфтят лилии. На един от каменните зидове ще видите и каменен барелев на Богородица с младенеца. Едно от най-романтичните кътчета е Нимфеумът, храмът на водата. В древността това са били светилища на нимфите, почитани като божества на изворната лековита вода. Кралица Мария обичала да съзерцава проблясъците във водното огледало и да се вглъбява в мислите си. Дълбоко в зеленината на парка е закътан дворцовият параклис Светоуспение Богородично или Стела Марис. В него по завета на кралицата от смъртта и до 1940 година било съхранявано сърцето й. Към края на живота си кралицата се увлича от философията на бахайското учение. Бахайското учение, което не е религия, е създадено в Иран. Учението гласи следното, че Бог е един, а пророците са много и че всички различия в различните религии могат да бъдат съвместени и в една обща хармония. Тя изучава това учение и през 30-те години на миналия век тук на място пристига една от последователките на бахайското учение Марта Ру, която се среща с кралица Мария Единбург. Бахайското учение също така създава едни невероятни символи. Символите на природата най-хубаво се виждат в Хайфа с нейните красиви градини, висящи градини, градини, които описват цялата местност. Същото нещо кралица Мария Единбург е искала да направи според мемуарите, които тя пише, на това място в двореца Балчик. През 2024 година културният център Двореца отбелязва своята 100 годишнина с над 90 културни събития.
Изложбата «Духовната вселена на кралица Мария» беше предоставена от румънската асоциация «Дар». Селекцията от снимки, открити в дневниците на кралицата, показа атмосфера от нейните посещения в двореца, репродукции от списания, както и стъклени картини в стил традиционни икони, вдъхновени от цветята и кръстовете, в които кралица Мария откривала символи на благоденствие и равновесие. Стремежът и към хармония беше втъкан в традиционните одежди, по които тя съчетава дрехи от различни области в Румъния. Тази мода първоначално е започната от кралица Елизабет, първата кралица на Румъния, но е доизвисена от кралица Мария. Нейните придворни дами са и подражавали и са желаяли много да приличат на нея и са носили подобни асамбли. Кулминацията на тази изложба представлява статуя на кралица Мария в одеждите и от коронацията. Тя е изработена от папие-маше, а след това е покрита с дантела от Румъния. За да обвържи всичко това в една по-красива, по-завършена изложба, предлагаме на нашите посетители и архивни фотографии, които могат да видят отново в периода на кралицата от млада девойка до вече така зряла държавна жена. Друга експозиция, отраженията на кралица Мария в двореца Котрочени, представи възстановеното културно наследство на две стаи, които вече не съществуват в оригиналния си вид – златният салон и сребърната спалня. Те са проектирани от кралицата в началото на 20 век и отразяват многостранната и творческа личност. Изложбата стъпва на детайлни исторически изследвания и чрез дигиталните технологии помага на публиката да се потопи в атмосферата на отдавна отминало време, когато Мария е живяла в този дворец. Изключително ме изненада България, най-вече заради дружелюбността на хората, заради красивите пейзажи и историята. Научихме за историята на траките, например, и за впечатляващото културно наследство на Източна Европа. Ние сме от страна с хилядолетна история, страната на баските. И затова ни е много приятно да срещнем такава хилядолетна история. Непрекъснато обсъждаме с нашия екскурзовод историята на нашите два полуострова. Смятам, че тук има огромен туристически потенциал. Има земя, която трябва да остане автентична и да бъде представена достойно пред света. Мост към историята на Румъния и България хвърли още една експозиция с колажи на румънката Оана Кажал, известен драматург от Монреал, една мечта излята от бронз. Вдъхновението изтъпва върху бронзов бюст на кралица Мария, чрез който тя свързва съвремието и миналото. Оана Кажал е внучка на първи румънски кмет на Балчик, който се оженил за българка. А може би най-впечатляващото в този разказ е името на тяхната дъщеря – Балчика. Момичето, което носи името на града, който е родено. На Балчик, където румънската кралица оставила сърцето си. С Краевската спогодба от септември 1940 година Южната Обружа се връща на България. Предаването на собствеността върху резиденцията в Балчик става бавно, с много дипломатически усилия. България откупува недвижимите имоти от Румъния и едва през 1970 година целият терен и сградите на бившия дворец стават окончателно български. Днес дворецът е основен туристически акцент във визитката на Балчик и домакин на много културни събития. Сцената на плажа е една прекрасна сцена, до което туристите на двореца могат да се докоснат. Това са опери, концерти, джаз, мюзикали и много певчески формации от българската естрада и световния фолклор. Бих казала, че
не само познавателният туризъм е мястото, където, заради което посещават туристите двореца. По-скоро това е нещо уникално. Съчетание на природа, култура, архитектура и най-вече дух. Духът на културата. Годишно в двореца в Балчик идват над 250 000 туристи от близо 40 държави. Най-много са румънците. Те, освен заради сантимента, освен заради близостта, добрата храна и красивата природа, архитектурата дават своя принос и в културния живот на двореца. И трябва да отбележим една специална публика. Публиката от българските ученици, публиката от българските студенти, публиката от българите, които обичат и смятат, че дворецът Балчик е техният североизточен пристан на национален обект, който е посещаван и е значим за световното културно наследство. Елате и вие в този мистичен оазис на миналото, където витае духът на румънската кралица. Ще откриете своето кътче сред артефактите от историята, зеленината на парка и мириса на море. Романтичният залив на Черно море и днес подарява на всеки гост частичка от древната и модерна приказка за Балчик.